Здравейте, приятели! Аз в днешния клип ще попитам ето този сок. Той се казва оранжина. Дайте да помиришем, аз тук се сложа. Мирише на портокал и лимон. Дайте да опитам и. Кисело, има вкус на портокал. Аз забравих да ви кажа, че си 4 март на всички. И ако искате да направим още такива видеа с сестра ми, ви се абонирайте, цъкнете камбанката и сложете един палец нагоре и от мен чао!